Обвинителен акт на районна прокуратура Стара Загора е осъден с и на 18 години за това, че на 29 май 2017 година Стара Загора извършил полово сношение с лице от същия пол, като употребил за това сила и деянието е извършено по отношение на лице, не навършило 14 годишна възраст. Районен съд Стара Загора е разгледал делото по реда на съкратеното съдебно следствие в едно съдебно заседание. Участвалият съдебно заседание прокурор е поискал на подсъдимия да бъде определено наказание 3 години лишаване от свобода, изпълнението на наложеното наказание да бъде отложено за срок от 5 години. След като бил признат за виновен, районен съд Стара Загора е наложил на подсъдимия с и наказание лишаване от свобода за срок от 3 години условно с изпитателен срок. Уважен е граждански иск в размер на 7000 лева. Присъдата подлежи на обжалване и протестиране пред окръжен съд Стара Загора.